Какво предстои от тук нататък? Какви са ти плановете за бъдещето? Работиш ли вече по нова музика? Плановете ми за бъдещето са след един интересен пост в една фейсбук група за естрадни песни с мое изпълнение на песента Студ, където прекрасната Тони Димитрова, която също ти благодаря с цялото си сърце, ме защити пред един недобронамерен почитател на Лили Иванова за моето изпълнение, че не било кой знае какво, не било на ниво. Аз нямам претенции, че съм си изпълнил песните, да, съвършено или пък като Лили. Това въобще не мога да го кажа. Нямам такива претенции, но Тони Димитрова каза, че доста добре съм се справил, за което и благодаря отново. И както обещах в този пост, в един коментар, защото дадох обяснение на хората, каква ми е идеята и какъв ми е замисълът на всичко, както обещах, следва да вложа повече старания в себе си, защото аз виждам всички тези, как да кажа, несъвършенства, недоразумения, мога да кажа, които са в песните, защото има много издънки в песните. Въпреки че не обичам да се слушам, аз понякога си пускам песните, за да си сверя часовника с това какво трябва да бъде и как. Въпреки че аз получавам доста мнения, които си взимам така, доста строга бележка и се опитвам да подобрявам своето пеене. След този пост, но и преди това аз бях решил, че сега тази есента на 2024 година с помощта на Александър Петков, който доста ми помага за заснемането на много мои бъдещи проекти и ми дава доста така стимул да продължавам с други песни. Надявам се самостоятелен албум с неговата подкрепа и неговото желание да помага, за което благодаря безкрайно много и на него. Смятам да се запиша вече. Нужно е. Нужно е. Не само, че някои други хора го казват, но и аз си го знам. Нужно е да се запиша на уроци по музика, по пеене, защото ако искам да се занимавам с нещо и да допринеса, както казах, към културата на тази държава, аз трябва да бъда по-качествен. Нали така? И точно това е. Точно това е моят стимул и моите бъдещи проекти, които също искам да кажа, в момента, тези дни, с заснемането на този документален филм, аз подготвих 4 видеоклипа на песни. Някои песни ги има в YouTube, но ще ги чуете презаписани с нов вариант, може би с нов аранжимент, ще видим. И с моя екип, който също много благодаря, се опитахме да ги запишем колкото се може по-професионално, въпреки оскъдните ни ресурси. Постарахме се. Имаш ли идеи за следващия си албум или проекти, които искаш да реализираш? В момента съм в реализация на проект с няколко видеоклипа, но за следващия албум аз споменах, но сега пак загатнах, смятам, пак ще кажа благодаря на Александър Петков и не само, и на Иво Добрев от Бургас за инициативата да ми помогнат за създаването на вече самостоятелни песни, за самостоятелен албум. Това ми е идеята вече, но разбира се, тези песни трябва да бъдат след като съм минал през педагог. Няма да си играем вече с тях да бъдат аматьорското ниво, което е до сега било. Какво би искал да постигнеш през следващите няколко години? Като за начало ми се иска първо, като запея песен, да я пея качествено, хубаво, да бъде стойностно изпълнението. Това ми е най-голямата цел за сега. Аз винаги мисля за напред. Имам много планове. Общо взето имам планове, както се казва, до смъртта си. Какво ли не съм измислил, сега въпрос е дали ще успея да го
осъществя, дали ще имам качествата. Защото аз може да си, както съм чувал някои казват, аз може да искам да летя, ама като нямам крила, как ще стане това? Така че, едно по едно. Мислил ли си някога да тръгнеш на турне и какви са ти очакванията за изпълненията на живо? Винаги ми се е искало да тръгна на турне, винаги ми се е искало да пея песни пред публика. Разбира се, че ще бъдат на живо. Очакванията ми на живо са да се справя, дай Боже, да чукна на дърво, дори по-хубаво, отколкото пея на записите. Защото изпълнението на живо винаги е по-важно от това как си ги изпълнил песните в албума, на записа, на видеоклипа. Изпълнението на живо грабва хората. Не е това, дето е в дисковете. А каква е ролята на социалните медии и комуникацията с твоите фенове? Планираш ли да се развиваш или вече се развиваш в тях? Нямам голям брой фенове, но имам някакви, смея да го кажа. Пишат ми хората, дават ми така позитивни коментари, доста се радват, доста хора. Социалните медии, въпреки че казват, че са много голям тласък напред, като пуснеш нещо в YouTube или в Facebook, не са. Не да кажа, не са. За да бъдат такъв тласък напред, трябва да си имаш продуцент, такива работи. Аз нямам такъв. Нямам и голямото намерение да имам. Смятам, ако успея аз да си бъда продуцент, защото доста неща съм чувал така не добри. За продуцентство в България, разбира се. И точно тези фенове, не много на брой, напълно достатъчни, ми дават този стимул да продължа и да се усъвършенствам. Сега искам малко да поговорим за мечти и амбиции. Каква е голямата ти мечта в музикалната индустрия? Мечтата ми е да стъпя на музикалната сцена и то да стъпя сериозно. Но разбира се, не мога да се главозамайвам да кажа, аз ще бъда най-добрия, най-великия, такива работи не. Искам просто да стъпя на сцената, аз каквото мога ще дам максимално от себе си. Има ли някой изпълнител, композитор, музикант, с когото искаш да работиш в бъдеще? Ами, така, въпреки че знаете, че съм на ниско ниво все още, надявам се, че ще успея. Аз 100 пъти го повторих това, но искам да подчертая това, че нямам самочувство, че съм най-великия, най-добрия, защото има такива млади изпълнители, които аз кой съм, няма да дам да се снимаме или такива работи. Много са такива. Ще издам албум, ще направя това, ще направя онова. Бях там пред 10 души в, примерно, там, морската градина във Варна. Направих някакъв концерт, където концерт въобще не искам нито споменавам имена, нито желая да споменавам. Си мислят за най-великите, нека се мислят. Публиката решава кой за какво става и за какво не става. Но имам желание наистина да направя песен с легендата Мими Иванова, с Елица Тодорова, разбира се, защо пък не с Кичка, защо пък не с всички, които ги харесвам. Дори една Софи Маринова. Аз смея да кажа, че тя е, въпреки че тя изпълнява различен стил музика, далеч от моя, тя е един невероятен изпълнител. Имаме прекрасни изпълнители в България. Имаме прекрасни изпълнители, Миро, които бих желал да направя, разбира се, съвместен проект. Тели Кацарова, Силвия Кацарова. Аз се почва да избирам цяла нощ, а се вижда, че вече започва да се стълва. Какво би искал хората да запомнят за теб и твоята музика след години? Искам да се запомни това, че аз всичко правя със сърцето си. Не го правя за мен никога не е било желание, никога не съм страдал от звездомания. Като има такива хора. Аз не искам да бъда най-известния, най-обичания, най-красивия, най-талантливия. Аз искам да нося наслада за публиката, за себе си. Искам просто да бъда
стойностен изпълнител, който да допринася за България, който да радва хората. Защото аз успея ли да направя това, аз по този начин ще зарадвам и себе си. И имам така една мечта за в бъдеще, която ще споделя по-натам, която смятам, че е доста грандиозна, би направил един прецедент в българската история. Как виждаш себе си като артист в дългосрочен план? Ами как виждам? Виждам се като... Сега не съм някакъв гадател, но се надявам да бъда така приет от хората, като изпълнител, обичан и се виждам като с надежда, че ще успеят, може би, да се установя на нашата родна сцена. Какво би ти направило щастлив и успешен в кариерата ти? Само обичта на хората. Какво значение има за теб успехът и как го измерваш? Измервам го, ето тук на масата може да се види картички, сувенирна фотография имам, защото тази година реших да попътувам малко, защото много хора ми писаха, оказа се, че наистина имам някакви почитатели и реших да ги зарадам с някакъв подарък от мен. Ето, албуми нося, фотографии, картички и точно успехът, не че имам някакъв голям успех, но успехът може би е точно това, да има хора, които да искат да се запознаят с теб, да се докоснат до теб, въпреки че аз не съм нещо, кой знае какво, даже не съм никаква звезда. Точно това е успехът, да има хора, които да се радват, че ти си направил нещо. Някаква песен или то било видеоклип. А как поддържаш баланс между личния си живот и музикалната кариера? Не правя драми, да кажа аз се жертвам за това, жертвам се за онова, баланс и небаланс. Опитвам се, когато съм свободен и когато имам възможност да запиша песен, да науча песен, да репетирам, да измисля някакъв проект, нещо, с което да предложа на хората, което да се представя. Как се справяш с стреса и напрежението, които те съпътстват като човек, който прави музика? Аз смятам, че всяка критика в момента е градивна. И аз не се обиждам от нищо. Даже и за в бъдеще не мисля, че човек не трябва да се обижда, като получава критика, а трябва да се постарае самия той да надгражда себе си, така че следващия път да не чуе такава критика или подобна, а да чуе похвала. Заради това стресът е нещо полезно. И важно е да го имат при изпълнителите, когато искат и да си взимат, да го отчитат като нещо полезно, когато искат да постигнат нещо. Надявам се, че съм в правилната посока сега. Следва да разберем. Нали така? Какво би посъветвал младите хора на твоята възраст, които искат да се занимават с музика? Познавам хора на моята възраст, които и по-малки, и малко по-големи, които искат да се занимават. Младите хора трябва не да бъдем егоисти, както някои, а да вземем да направим една колаборация, да започнем да работим в екип, за да с общи усилия, за да постигнем нещо, а не всеки да дърпа паничката към себе си и накрая нищо да не стане. Трябва да работим заедно, за да постигнем нещо. Това е колективният труд. Само той може да ти изведе някъде. Сам никой никога нищо не е постигнал, а и няма да постигне. Това съм убеден. Това е урок, житейски урок. Сега моя последен въпрос. Какво би искал да кажеш на феновете си, които те подкрепят от самото начало и на тези, които в момента гледат? Искам да кажа, първо искам да им пожелая да бъдат здрави, щастливи и добри, уважителни и никога да не забравят, че човек трябва да тръгне от някъде. Не искам да
се правя на жертва или нещо такова, защото не съм. Всички фенове, аз обичам да казвам почитатели, само с вас може да стане нещо. Без вас нищо не става. Вие сте този двигател, тази опора, с която един човек може да твори и да създава. И специални благодарности искам да изкажа на хората, които отделиха доста от личното си време, мога да кажа финанси също, за създаването, например, на този документален филм, на клипове, на записи, също хора, които са ми дали морална подкрепа, които ме окуражават и ще им спомена имената. Дължа огромно благодаря на Даниел Младенов. Той е фотограф за снимките. Благодаря на Нина Бръмбарова за цялата тази подкрепа. Тя е един мощен човек, който непрекъснато дава стимул да продължаваш напред. Благодаря на Михаела, на Данка Матева, Пепа Николова, на... Кой стои зад камерата? На Александър Петков. Му благодаря за безкрайната помощ и отдаденост да се случат много неща. Видеоклипове, записи, една изненада във връзка с албум, която следва, една негова версия, за търсенето на композитори, автори, за много топли думи във връзка с моето творчество. Искам да благодаря на Иво Добрев от град Бургас за усилията, въпреки че не е музикант, да ми напише песен и аранжимент по нея, плюс текст при това, и смея да кажа, че тя е вече почти готова. И доста добре се справя. Песен на световно ниво. На кой още? Много са хората, на които искам да благодаря. Не на последно място, искам да благодаря на моите родители и искам да благодаря на Бог, че винаги си с мен и разбира се с неговата благословия. Да не забравя, защото може да се обиди, на една прекрасна певица, Радка Върбанова, също от град Бургас. Раче, благодаря ти. Тя е доста добър наставник и много добър приятел. Нима си ти любов или сънуваме, пред нас е цял един живот, а ето днес, че се сбогуваме. Необяснимо е, разбираш ли, мига, когато сме един до друг, така щастливи, до болка влюбени. След този миг налъхне студ, не ни разделят светове, пространство и време. Любов, ние с теб ще се срещнем пак. Не казвай нищо по-добре, аз имам надежда, че пролет ще дойде след есен. Искам да благодаря на всички мои любими изпълнители за това, че творят такива прекрасни песни, които да ми дават, да ми чертаят път, който аз да следвам и с Божията благословия, разбира се, да надграждам. Благодаря ви много. Бъдете здрави и много щастливи.
Ненужен спомен почука на вратата. Той беше сянка от зима или лято, от календара, лист от вятъра, отронет беше само. Ненужен спомен, необяснимо внезапно се завръщат бледи сенки, които чакат в тишината да им отворя. Сега е късно, за това назад не гледам. Живея тук сега. Спомен почука на вратата, не отворих. Обичам тишината. Ненужен спомен е незавършена картина. Няма нищо, но можеше да има, като в живота, цветовете на дъгата, любов, която е подарък от съдбата.